Време е да мислим за по-важни неща. Да направим приказна торта. Днес ще е великолепен ден, торта специална ще печем и тя е за ден рожден. Не дей да се тревожи за твое добро, служи и захар и брашно и готви с смях. Първо трябва мъничко масло и също и брашно. За да стане тесто. Всички да пекат по моя команда. 1, 2, 3, 4. Днес е страхотен нов ден, торта ще печем. Маслото дайте, хич не се мотайте. Пъргавко. Хайде, пейте по-високо. Че вкусно. Днес ще е великолепен ден, торта специална ще печем и тя е за ден рожден. Оу, не дей да се тревожи за твое добро, служи и захар и брашно и готви с смях. Днес е страхотен нов ден, торта ще печем. Разви си крема. Не гледай строго! Пъргавко. И не дай да се мутаеш много. Днес ще е великолепен ден, торта специална ще печем и тя е за ден рожден. Оу, а за завършен вид сега ябълка